Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Това е началото на третия мартенски брой на Фолклор на трапеза. Днес, в рамките на първия половин час на предаването, ще ви дадем възможност да научите повече за шестото издание на фолклорния празник Греяна ракия и зелева чорба от старовремската суфра, село Бабово, който тази година се проведе в виртуален формат. Очаквайте нашето онлайн интервю с един от главните организатори на събитието, госпожа Пепа Стоянова. Във втората половина на предаването ще разположим рубриката Етнонаходка. В рамките на тази рубрика този път ще ви представим група Рубчус към Народно читалище Никола Вапцаров 1936, село Хвойна, община Чепеларе. И така, сега е време да поставим началото на днешната ни среща с хубав български народен танц. Thank you.
това танцово въведение, сега е време и за обещаното онлайн интервю по повод 6-то издание на фолклорния празник Грея на ракия и зелева чорба от старовремската софра. В готовност да ни разкаже за него е госпожа Пепа Стоянова. Здравейте! Здравейте! Очевидно, кризата, която предизвика COVID-19, не ви отказа от празника. Ами да, така се случи тази година, че кризата ни накара просто да променим някаква част от празника, но въпреки всичко ние решихме да го проведем, като една част от него ще бъде в виртуален формат. Ще имаме и една реална част, за която ще ви разкажа днес. Чудесно. Виртуално ще проведем нашите конкурси, които съпътстват празника всяка година и те са една неразделна част от него. И точно в тон нали, на празника, първият ни конкурс е за най-автентична старовремска софра. Имаме и още два по-новички за празника конкурси, но и те се провеждат от 5 години. Единият е за най-напечена, а другият е за най-лична мома. За съжаление, два от нашите конкурси, които бяха за най-блага греяна ракия и най-вкусна зелева чорба, през тази година няма да ги проведем, тъй като при тях критерия вкусовите качества, няма как виртуално ние да ги усетиме. И затова решихме, че ще се спрем само на трите конкурса. Поздравявам ви за решението да продължите традицията, макар и във виртуален вариант. Нашето предаване Фолклорна трапеза вече няколко години отразява подобаващо празника и трябва да споделя, че той е сред любимите на нашия екип. Жалко, че тази година няма да опитаме от вкусната зелева чорба на Бабово, но виждам, че имате готовност да я покажете. Зелевата чорба ли е емблематичното ястие за селото? Със сигурност не е случайно, щом сте и посветили цял фестивал. Ами да, зелевата чорба е едно от най-традиционните стари ястия, запазени от бабовчени. Те се приготвят и до ден днешен. И разбира се, ние с зелевата чорба и с Бабово свързваме и името на селото. Разказвали сме го и и преди, но сега ще ви разкажа набързо. В началото на селото е съществувал един хан, той до ден днешен на това место има ханче. Съдържателката на този хан е била една много опрямна и много гостоприемна стара жена. Баба така е била известна и сред кирванджиите, които са привозвали различни земеделска стока по пътя Русе Тутракан. И така постепенно, когато се заселва местността зад ханчето и с името на бабата, нали стоя израз баба-баба, идва и селото баба. И така ние сме си нарекли, че тази чорба ни е съхранена и предадена още от баба Ханджийка. И до ден днешен тя се приготвя в нашето село от всички домакини. През годините ние успяхме да много хора да научим да ядат и да приготвят такава чорба. И те са ни страшно благодарни за това, защото това е наистина едно много хубаво зимно ястие, питателно, вървейки неразделно с греяната ракия. То стопля и душата, и сърцето, и тялото в лютите зимни дни. Точно така, комбинацията със сигурност е уникална. А какво прави зелевата чорба на Бабово толкова вкусна? Ами това, което прави за всички уния, които не знаят за каква зелева чорба, ние не говорим в момента за зелевия сок по бидонски силозели, а говорим за едно много вкусно ястие, което се приготвя с този зелев сок. И другото, което я прави много вкусна е това, че тя е с месо. Приготвя се с месо, а когато той е отгледано в собствената ти ферма, в собственото ти дворче и всички знаем домашно по месото е вкусно. И това я прави уникално вкусна, питателна и така лютата чушка. Да не забравяме, че тя е също една много важна подправка, която се добавя и колкото е по-лютичка, и последните години ние знаем, че тя е едно много силно така, средство лековито и това е.
Виждам, че имате и други изненади. Виждам, Моля. че имате и други изненади на софрата пред вас. Да ни разкажете какви са те. Ами, на нашата софра присъства също така и свинския кебаб, който също е традиционен за зимната трапеза на нашето село. Той също се приготвя от стари времена до днес и винаги присъства. Той е едно от тестията, които ние също представяме на нашия празник. Друго какво виждаме? Виждаме едно кисело зеле с пръшки, което така е пак от старите ястия на българина. Погачата, която тя винаги присъства на хляба, българина е свързан с хляба и тя е неразделна част. Тук имаме един друг вид хляб, сумунче, както се го наричаме ние, по старите имена, но той е хляб, който е пълен с пилешка кавърмая в случая. Тук присъства домашната трошийка, зелевата чорба, която вече е позната на много, на много домакинства, която е с прас или с лук, пак с люта чушка. Разбира се, виното е неразделна част от трапезата на българина. Тутманика, който е любим на всички ни, останал от трапезата на нашите баби. И това е, което така е типично за нашата село и за нашите сукрица. И са ястия, които и до ден днешен са съхранени и се приготвят. Страхотна софра, наистина. Хайде сега да ни разкажете повече за празника и какъв е регламента му. Ами през тази година регламентът за празника ще започна с конкурса за най-автентична софра. Условията бяха да ни се изпрати снимка на софра, която може да е софра, приготвена за някой определен празник или просто делнична, всекидневна софра, която е присъствала в дома на старите българи, които са съхранени до днес традициите. Искахме те да ни бъдат представени. Условието, освен снимката, беше мъничко да имаме малък разказ за това какво съдържа софрата и какво тя, за точно какво представлява. Това бяха едни от условията за този конкурс. Наистина, ние сме много доволни, защото постъпиха страшно много заявки, които 56 софри имаме, които участват тази година. На нашето жури, в което влизам и аз самата, никак няма да ни е лесно да определиме, но все пак основният критерий е тя да е най-автентична. Ние ще държиме много на това, когато като решаваме, имаме още няколко дни, понеже избора никак не е лесен. Другите два конкурса за най-напечен и най-лична дома, ние през тази година разделихме в две категории, като едната категория на момчета и момичета до 13 годишна възраст, а другата категория над 14 години, съответно деца и мъже, и момичета и невести. Понеже в предходни издания забелязахме, че участват много дечица, а пък искаме така да дадем шанс и на едните, и на другите да се излучиме и ние такива призьори, които да вземат първите места. Ние сме страшно доволни. Интересът е много голям и от децата, и от младите хора, които и това, което много ни радва, е, че голяма част от тях са наистина в автентични, облечени в автентични народни носии. Това ни беше едно от условията. Те на снимката да са в носия, като с нас, ние бяхме посочили, че няма значение дали е автентична или е стилизирана, от по-нови времена, но виждаме, че има много съхранени автентични носии, които са на повече от 100-150 години, което само ни радва, защото българина цени традициите си, цени всичко красиво, сътворено от ръцете на неговите предци. Точно така. Казахте, че вие сте една от членовете на журито, тъй като и тая година е с конкурсен характер. Да ни представите и останалите членове на журито. Останалите членове на нашето жури,
Това са господин Михаил Челиков, който е заместник кмет в община Сливополе, и господин Георги Георгиев, който е ръководител на курса народни танци Бабовски гайтани. Има ли, така да го кажем, находки сред изпратените материали и какво ви впечатли най-много вас и вашите колеги? Ами, наистина има находки. Аз, както казах за русиите, това ме наистина ни впечатлява, че има наистина много добре съхранени стари носии. Нали, малко по-накъсен етап ние ще ги обявим и тях. Сред суфрите, да, българина си е съхранил. Наистина виждаме, че има и на места, където много са съхранени и наистина ни представят нещо като тази суфра, която аз ви показах преди малко и която наистина е така един хубав поглед към старата суфра и към всичко, което е типично за българския дом, нали, в миналото. Ястията също. Те са страшно разнообразни. Има делнични, има такива, които са си приготвили на полето, когато са работили хората. Имат много празнични. Сега в момента точно не мога да кажа някое, което така, нали, не се сещам на пръв прочит, но то ще, нали, това ще го кажем по-нататък, когато вече имаме и резултатите. Още мъничко журито наистина е много затруднено и още малко ще поработим, защото ние до миналия ден, до 12-ти, приемахме заявки и те наистина не са малко. Аз казах и напреди за суфрите, но искам да кажа и за другите участници. Значи, ние имаме 80 участника сред конкурса за най-личната мома и имаме така около 40 участника в конкурса за най-напред юнак. Юнаците винаги са били малко по-така страхливи, да ги речем. Нали, те са мъже, това е нормално в тая част, но има хора, които участват. А колко селища се включиха в конкурса? Ами, ние наистина тая година сме надградили много, може би защото наистина е виртуално и е много малко по-лесно е така да се участва, колкото да се дойде от другия край на България до нашето село. Но имаме участници от, така по статистика малко ще го кажа, от 17 области на България и от повече от 50 населени места. И наистина се надградиха, имаме участници от Кърстендилско, от Пловдивско, от Софийско имаме, от Перник имаме участници, Монтана, Враца. Ще пропусна някого, затова ще спра до тук, за да не остане някой обиден, че съм споменала някой област, но наистина като статистика това е 17 области и повече от 50 населени места. Как планирате да завърши конкурса? Ами, конкурса, освен с обявените от журито призьори награди, нали, които ние ще изпратим съответно до всеки един участник по поща, ние ще имаме и още една част в нашия празник, който така наречената реална част, както ви казваме. Ще спазим и тази година традицията да приготвим нашата традиционна зелева чорба и нашият кебаб, които през годините ние даваме възможност на всеки един от гостите на празника да опита. Тази година обаче това ще се случва отново с участието на юнашкия тиган от град Копривщица и Ангел Ангелов, наши вече големи приятели. И тази част от нашия празник ще бъде благотворителна. Ние сме си, като организатори, сме си набелязали няколко организации, които ще получат от тази вкусна зелева чорба и свински кебаб благотворително от нас. Наистина и тук организацията не е малка, защото и хората не са малко, които сме решили, така да се каже, да почерпиме. Но това ще мисля, че е един добър завършек на нашия празник и ще остави така една хубава следа в хората. Как планирате в бъдеще да се развие това събитие? Ами, искрено се надяваме пандемията да отмине
и вече в следващи години да можем да си върнем стария формат на место да си провеждаме празника. Но пък и този начин нали, на конкурсите ни дали до някъде така идеята, че за да включим повече участници, макар и виртуално, може би ще помислим и за напред, за някакъв такъв вариант празника да се провежда и реално, и виртуално. Защото нашето село е малко, но на един такъв празник ние събираме много хора. И тъй като и вашия екип е бил и на предишни наши издания, вие знаете, че ние на такъв ден събираме едно около 3-4 хиляди човека. И участието на место е много хубаво, защото пък на живо се виждат тия съхранени традиции през годините. Аз искам нещо друго така да отбележа, че голяма част от участниците са читалища, които представят и техни индивидуални участници и също така от техните групи, които се занимават с това, което е хубаво българското читалище. Намери начин в кризата да оцелее и да продължи. Точно така. Какво бихте искали сега да кажете на всички участници? Ами на всички участници аз искам да изкажа нашата най-искрена благодарност за това, че с толкова плам, с толкова хъс се включиха в конкурсите и да им пожелая най-вече здраве и в едни следващи издания да можем да се видим и реално тук на нашата сцена. И накрая, какво е вашето усещане? Сломи ли българския дух тази пандемия? Защото нашето усещане е, че като че ли след първите месеци на повсеместен страх, сега вече надигаме глави. Какви са вашите впечатления като читалищен секретар? Ами да, имаше един такъв период, в който не точно бяхме сломени, но по-скоро нали, неизвестното малко плашеше. Но мисля, че хората много бързо намериха начин да излязат от този стрес и това е хубаво. Не е миналата година, знаем, че 2020 се протече така и бяха много малко събития, които успяха да се случат реално. Но ето този виртуален начин отново дава възможност хората да продължат и да покажат това, което могат и което правят. Разбира се, по-трудничко е, но пък ние си спазваме на всички мерки за безопасност и търсим начин, който да го проведем. Една такава пандемия не може да ни сломи до такава степен. Бързичко така хората излизат от стреса. Много ви благодаря за това интервю. Бъдете жива и здрава. Поздрави на целия екип, с който правите този наистина любим на всички ни фолклорен празник. Благодаря ви. След интервюто ни с госпожа Пепа Стоянова, сега, уважаеми телевизионни приятели, предстои да ви зарадваме с още един хубав народен танц. Останете с фолклорна трапеза! Thank you.
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Историческата и духовна столица на България, Велико Търново, изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство, заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 3-7 юни 2021 година. Хисария, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори: Еврофолк Академи, община Хисария и Народно читалище Иван Вазов 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! Вече сме във времето на рубриката Етно находка. Този път ще ви представим група Рубчус към Народно читалище Никола Вапцаров 1936, село Хвойна, община Чепеларе. Художествен ръководител е Наско Губеров. Препоръчвам ви да чуете следващите две песни – находки от песенния фолклор на Родопите.
Казвам се Наско Губеров и съм от село Хвоена, община Чепеларе. Намираме се на днешното изявление, културно изявление, на което се представихме чудесно и бяхме номинирани с златен медал и много дипломи и грамоти. Честито! Благодаря ви, за което колектива на група Рупчус носи цялата отговорност и поема цялата отговорност и носи цялата тежест на медала. Да ни разкажете за тези мили хора, които бяха около вас на сцената. Излучваха наистина много силна енергия. Енергията на Родопа планина. Благодаря за квалификацията. Толкова е силна и действително в същия момент мила. Тези мили хора определено не жалят време. През трудовото си ежедневие, за да отделят такова, в което да се потрудят, да изучат фолклора, да го изучат така, че да го представят автентично и на база на него да получат точно това, което държа в ръцете си в момента, т.е. златния медал и всичките тези дипломи и грамоти. Усърдието, тяхното и труда, който влагат, определено са възнаградени и отново искам да им благодаря за това, което сториха днес и което беше подплатено с труда, който през цялата година влагаха. Репертуара какъв е? Репертуара е родопски песни, автентични, излева Овни Лювака Окаматън и Тръгнам я Еница, се представихме тези две песни, съвсем родопски, съвсем добре изпълнени, така както са в недрата на написването им, в недрата на изпълнението им. Събрахте ли впечатление от предстоя си тук, това, което видяхте, чухте, усетихте? Впечатлен съм силно от събитието, впечатлен съм от град Хисара. Това, което представиха всички групи, индивидуални изпълнители, пак казвам, е плод на много труд. Приветствам и адмирирам всички онези, които намират време да се явят тук, да представят българския фолклор, защото те са сторжерите, те са онези хора, които движат културния живот на страната, защото мисля, че без фолклора ние сме едни хора, които няма да имаме този облик, който сме на балканци и най-вече на българи, българи, българи. Братя, да ми сте овчари, братя, да ми сте.
уважаеми зрители, време е да приключваме за днес. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще имаме готовност да излъчим нашето онлайн интервю с госпожа Александра Борисова, чийто произход е от далечна Якутия. Ще научите много за Якутия и ще видите как се приготвя едно от характерните якутски ястия. До среща след 7 дни, приятели!